Здравейте! Добър ден, добър вечер! Аз съм Българ Иванов. съм Станнимер. Ставрев. Ставрев. Трябва да си казваме фамилите, защото може, че сме женени, примерно. А, <laughs> да. Добре. Та, ще си говорим за нещо, което а, е много секси, много екстремно а, зрелищно. А, и, посредики по тениските, мисля, че е ясно какво ще се. е темата на предаването. Wonder Woman на български жената чудо, защото може някой да не знае английски. Това е тук One Couch и е време да се впуснем в... Амазонски страсти с Гал Гадот. Зад кадър ни направиха забележка, че Гал Гадот звучи почти като някаква ругът. Няма може и да е... Кой знае, може на еврейски да, знае, да значи нещо такова. Пале в смисъл. Anyway, да не ни сега, че сме политнекоректни. некоректни. А, преди да започнем, говорим за филма, понеже филма очевидно в момента нали, вилнейски, но салоните много успешни, всички са много щастливи. А, обаче този филм и този успех в началото не беше много ясен, не беше много сигурен, а, поради това, че всъщност франчайза на DC не започна както трябваше да започне. Той започна с мена в стил, филм, който беше прекомерно зрелищен, прекомерно прекумер, мрачен, показа им по-студен и по-депресивен и депресивен, а, Супермен и в крайна сметка от това филм там се създаде една тема, която някакси не успя да удовлетвори така зрителите, както примерно го направиха Марвел. Как ти дефинираш тая начална, нали, тая начални заглавия на DC Вселената? DC Вселената е много интересна от гледна точка на това, че филмите не започват, ако ги сложим като комикси, не започват от първи брой. Man of Steel е история за един доста по модерен прочет на, на Супермен и тя разбирането и удоволствието от такъв тип филм изисква едно познаване на героя, което със сигурност не е, не е фактор при всички хора, които ходят да гледат този филм. Батман ви Супермен е филм, който пък би бил като 50-ти брой на, на, на един комикс. Т.е. той е много напред, изисква познаване на материала, неща като The Dark Knight Returns. И така да, Тря, тър... Трябва да се знаят всички трансформации на героя, за да може човек наистина да оцени креативния потенциал на снайдер с този тип филм. Той беше много амбициозен като кино и като зрелище, но ти си прав, той беше много амбициозен и като история и набута страшно много неща вътре, които ако ти наистина не си в тая вселена предварително, може наистина да не знаеш какво се случва. Същото и с Suicide Squad дори е малко по-различно, нали? защото пък при тях там, там според мен се получи малко объркване от страна на режисьора, а, чисто като идея за героите. Имаме много нови герои, които се появяват за първи път, т.е. те биха били брой първи, защото за първи път се mm. запознават масовата публика с тях, като Харли Куин. И в същия момент се пуска и герой като Жокера, който за някой е познат а, от Джак Никълсън от Хит Леджел, но честно казано за повечето хора е сравнително непознат поне не до толкова, доколкото е познат на комикс феновете. И Дейвид Ер предложи един оригинален нов вид на Жокера, който не се прие така добре както трябва. Тоест, с старите филми, т.е. третия филма до сега от uh, DCU вселената, имаме винаги опит за прескачане на този първи, този оригин филм. Винаги сме крачка напред и понякога това е много трудно да се приеме от феновете. Да, то или пък ако имаш Ориджин, както беше при мен на Steel, този Ориджин е много различен от предишните за. Сега. Да, мен в Стил страда от това, че а, хората искаха може би да видят отново образа на, на Супермен, на Кристофър и в този да. Golden, Silver Age Супермен, а получиха новия модерен прочит и те просто това, което аз съм виждал от доста от приятели, фенове и като цяло общност е, че филма се харесва, но не е това, което те очакваха. Н ние това си говорихме с теб в предаването за Супермен, че всъщност е, от една страна имаш едни фенове, които искат да видят ново, различно, по-дръско, и от друга страна имаш тия по-консервативните фенове, които очакват. Е... Супермен от 70-те, да кажем, който е на Кристофа Ри, версията на, на Ричард Донър. И всъщност, когато се появява на Супермен, се завръща на Брайан Сингър, който беше едно към едно трактовка на версията на Донър, да. отново имаше разочаровани, отново имаше хора, които казаха, ама не, ние ни не, искаме това. В крайна сметка, наистина стигаме до да извода, че угодията е много трудно нещо, както и преди сме казвани. А, но ако трябва аз да дам някаква много, много бърза такава обща картина, за мен, да. мен в стил беше интересен първи подход в тази вселена. Батман uh, Супермен, ние двамата сме големи фенове. Yeah. Ние обожаваме този филм, особено в режисьорската му версия. Uh, но аз не харесах особено много Suicide Squad. За мен беше той две трети беше забавен, последната третина се разпадна, но този филм според мен много, много силно беше ощетен от продуценти и монтажисти в следствие на негативните отзиви на Батман Супермен. Тоест той беше uh, по някакъв начин се превърна в коса на жертва на рейтингите на предишните филми. Uh, и всъщност, да, в един момент стигаме до филма, който може би ще помири фенове и критици. Има и нещо друго, което може да добавим много бързо в, по тази тема, е, че Марвел си дресираха публиката, по начина, по който всичките им филми те са първи брой. Абсолютно всички mm. са Origin Story, всички mm. започват по един и същи малки начин. Малки изключения, да. Всички, от, особено от първа фаза, започват първа фаза, да. са с а, първи mm. брой. Тоест, а, фен, хората, които ходят да гледат този тип кино, свикнаха всичко да започва начало И когато им пуснеш филм като Батман срещу Супермен, нали. Не става много ясно защо, как, откъде mm -hmm. се случва mm -hmm. това. Особено, че Батман е познат, може би най-познатия от DC героите, особено в киното с всичките му версии, yeah. и от там, от там се получи това едно объркване. Тоест, аз бих казал, че DC не се справиха толкова добре в това да обяснят какво искат да правят с филмите, си, какво правят, а не точно, че качеството на филмите mm -hmm. е ниско. Wonder Woman се връща към този първи брой. Wonder Woman този е origin story. класическа оригина история, при това Wonder Woman е история на персонаж, който ние изобщо не познаваме в киното. Поне не и е в пълен вид, защото Wonder Woman имаше някакъв а, дебют в Батман срещу Супермен. Тя се е появява и в телевизии, и в анимации. Но преди да говорим за самия филм, може би малко да кажем и за самото зачеване на героинята. Абсолютно, ами да започнем. Да, тя е зачената с глина първоначално. Но няма да говорим <laughs> по-скоро за това как, как е създаден самия образ, защото, чисто сюжетно, защото а, в комиксите имаш винаги прераждане на герой с нова, нова биография. А, новия филм по-скоро следва последната и биография в DC комиксите, По-скоро е важно да се каже каква е мотивацията на, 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 на създаването на този образ. Именно, че той се появява в една епоха, когато така започва наистина да се надига феминизма в Америка и то с, с право, тъй като тогава имало нужда от феминизъм. Това беше така леко агресивна, така умерено агресивна забележка, че може би днес нямаме толкова нужда от феминизъм. А, когато обаче се появява, персонажа, той е, въпреки че е създаден от мъж, той е вдъхновен от жена. Тоест, жена му му е повлияла много, хора около него са му повлияли и самото движение на феминизма, на ранния феминизъм е повлияло много. Той иска да създаде персонаж, който е различен, пак е супергеройски, но различен и всъщност му подсказва, че може да е жена. И на него му хрумва, че може не просто тя да бъде много силна и много независима, което разбира се са важни качества, а, но да бъде, но да, така да внедрива своите нали, способности в своето послание и любовта като послание, тъй като това го имаше между и в новия филм, а, е важен елемент от образа на, на Даяна Принц. Тя всъщност Wonder Woman а, в комиксите дори не. А, тя имаше връзка с Афродита, а не с Зевсус. В, в старите. В старите Тоест, е. елемента yeah. на любовта е бил. така mm. заченат, но е бил <laughs> замислен още в, в самото Точно начало. Точно така, още на героя. в самото начало, да. И има и нещо друго, може би, при героя на, на Wonder Woman. а, самата история не се променя толкова много през годините. Началния, mm. като цяло, образа не се изменя толкова колкото се изменя примерно при Супермен и при Батман. Да. И до някъде а, това, това, спомага и за този филм така, да представи една Лонда Роман, която всички искахме да видим. Mm. И ако хората седнат и почитат и други ревюта и прегледаш, ще видят, че като цяло общото мнение е, че Галгадот Gal се справя много добре с образа на Лонда Роман и че дори сюжетът да не е най -гениал, гениалният и като цяло mm. иновативен, Уондерломан е направена правилно. Съгласен съм с създателя на, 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 на персонажа Уилям Марстън, ми ще се каже. Той е психолог, който е една любопитна подробност. Той е един от хората, които довеждат до създаването на полиграфа, така наречен детектор на лъжата, който според мен е, и не само според мен, според мен много хора, всъщност е псевдонаучно пособие, но така или иначе, има го. И всъщност се замислих, че тя използва, истина, тя използва да. полиграф в, в своя нали, арсенал. А, но, но е психолог и според мен добре на цели от това, от което имала нужда жената като събирателен образ. Не говорим само нали, за независимостта и за силата и за, така, за характера, който е силно изразен, а говорим и за това, че тя наистина може да бъде едновременно а, дипломат, когато трябва да се негошиейтва, а, някакъв конфликт, но тя може да бъде и дори а, безкрупулен боец, когато трябва да реши конфликта с сила. А, хем е пацифист от една страна, хем може да бъде наистина яростен милитарист в друга. И тая дуалност е много интересна при героинята, защото тя не е, не е неволна, тя е съвсем, съвсем нарочно сложена по този начин. Тоест, когато трябва да се реагира а, нали, културно, цивилизовано, тя може да го направи съвсем адекватно, обаче когато трябва сила, тя също може нали, да на, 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 на тупа някой задник. И това, и това е готово, защото наистина показва един завършен образ, независимо дали си мъж или жена, този образ може да бъде разглеждан като много пълнокръвен и много добре адаптивен спрямо различни конфликти, защото са ясно че комиксовите конфликти може да не са най- нали а, реалистичните, но те отразяват ре, реалистични настроения много често, особено нали войната, а войната е важна тема при Wonder Woman, особено при създаването на персонажа, тъй като тя е създадена през 41-ва -ма малко след Капитан Америка всъщност. Да. И Капитан Америка също е някаква форма на пропаганда на образ, повлиян много от супермен, между другото, използван за, за, изпо, за повдигна на духа срещу, а, срещу нацисти и прочие. А, но любопитното, че в новия филм това е преупроменено, за да не се търси, вероятно, пряка съпоставка с филма Капитан Америка, който беше също оригин на, стори на един аутсайдер, който трябваше по някакъв начин да се, да се да намери себе си и да се бие също лоши военни. Аз бих казал, че на първ поглед Капитан Америка и Уонд Роман имат така много близост като, като а, сцена, т.е. къде се развива действието и така нататък, mm -hmm. но като герои те са доста различни. Съгласен От това, че Капитан Америка а, изобразява а, мисленето на, на войника. Той, той е войника в армията mm -hmm. и, и точно това беше засегнато доста добре и в филмите на Марвел, че че той е човек, който изпълнява заповеди и цялото това мислене на, на, на единия войник от цялата войска по време на войните, mm -hmm. докато Wonder Woman, тя е нещо друго, тя, тя е богиня или Амазонка, според зависи кой прочит гледаме, mm -hmm. и аз лично правя повече паралели между нея и Супермен, отколкото между нея и Капитан Америка. Със сигурност, да, също, да. Съгласен. И Wonder Woman едно от нещата, което дори в комиксите доста често се коментира, е, че тя е един от най сфирепите войни на, mm -hmm. на Justice League и също времено е един от най-грижовните женски персонажи като цялост. Тоест, тя събира тази женственост на жената, която я прави, т.е. майката, mm -hmm. дъността и така нататък, тези елементи. Заедно с, с боеца. Това заедно е. Заедно нещо... с Фирепия Вон. И да не забравяме, че тя е един от основателите на Лигата на да, е, справедливостта. От... Да. Тримата да, да. основатели. Тоест, те са седем основатели, но тя е от триото, най-голямото dc трио. Това, което казвах е, че ам, преди рекламите е, че в Wonder Woman имаме точно този новия образ на жената, което според мен много добре се. Ще го обсъдим и във филма, mm -hmm. много добре се изразява, е, че тя вече не е просто този. Персонаж, който просто бие всички, което видяхме в старите тип героини, като Лара Крофт, Underworld, Кейт Бекинсел и така нататък. Тя показва една женственост, т.е. тя не се опитва да бъде мъж, да имитира мъжките качества, а изпъква с своята женственост, което е нещо доста ново според мен за жанра. Доста ново и между другото се замислих сега, че всъщност, въпреки че това не е първият филм, който виждаме с жена супергерой, която е централен образ във филма, това е първият успешен такъв, очевидно. А, и е първият такъв филм голям, с такъв мащаб, при който супер не е спин оф т.е. тя не е някакъв сайдкик. ние сме си говорили в предаването за да Супермен за филма Супергърл, който е изключително слаб, малумен филм. А, там а, героинята е сестра на К.В.Л. Тя, тя е придатък на персонаж, който така или иначе е някакъв а, център за една история и за една вселена, каквато е в средата на, истори, на, вселенка, вселената на да. Супермен. После имаме, разбира се, Електра и а, Жената Котка. И макар Жената Котка да не беше точно селина на Кауел, нали, образа, който от комиксите, така или иначе тя е придатъка на Батман, по същия начин, по който Електра беше придатъка на Дердевел. При Wonder Woman не е така. Тя е основата. Всичко, което е около нея е са придатъци на, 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 персонажа и това е много важно да се подчерта, че за първ път виждаме толкова а, мащабен и толкова добре оркестриран филм, който наистина има женски супергерой, който е независим във всеки аспект на, своя характер. Но това не е първата поява на Wonder Woman, всъщност. А, и не говоря само за предишния филм, който беше на Зах Снайдер, говоря за това, че през 70-те години Линда Картер се превръща в телевизионният Wonder Woman, в една така умерена поп-културна икона, много популярна за своето време, горе-долу има ефекта, горе-долу, който имало да кажем сериала за Батман през 60-те. Със сигурност е ужасно така остарял, бутафорен, смешен, наивен, но по това време това е била жената чудо, която можем да видим от плъти кръв реално. А, но освен Линда Картер, тя се появява и по, разбира се, списания, корици, реклами и прочее. Uh, но образа и се появява и е много постоянен в анимационните филми на DC, uh, които аз между другото съм гледал доста от тях, в някои от тях тя се появява, но за съжаление не съм гледал някои от най-важните анимационни филми, които са с тази тая героиня. Wonder Woman за жалост има само един, uh, една анимация за нея централна, това е Wonder Woman от 2009 година, която mm -hmm. е една от може би най-добрите анимации на DC. Uh, няма да издавам спойлери, тъй като има доста, доста между филма, Новия филм и анимацията, но това е това анимация, която се центрира върху Мита за Wonder Woman, mm -hmm. а не за, като, към като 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 част от, от, от Лигата на справедливостта. Mm -hmm. И сигурност би била интересна за всеки един от хората, които са харесали филма. Mm -hmm. Аз останах с желанието да намеря повече, да почита mm -hmm. повече. А, Wonder Woman има някакви много добри комикси също, които трудно е, трудно е човек да навлезне в, в герой, който е непознат. Mm -hmm. Най-добре е да се почитат разни списъци на хора, които са чели много mm -hmm. и знаят да се види, но Wonder Woman сигурно са... Има какво се намери за И тази анимация е добро начало за всички. Да, тя готи на препоръка. Аз не съм чел комикси за Wonder Woman, признавам си, не съм запознат с героинята особено много. А, но се опитах да се запозная с предисторията на филма, който сега, е сега е излезе на Пати Дженкин. Защото, когато всъщност започнаха да правят филма и се оказа, че Дженкин ще го режисира, аз бях ужасно приятно изненадан от избора, защото това е едновременно смел и логичен избор. И когато гледаш филм като Монстър. В който и, и, и Кристина Ричи, и Черли Терон правят страхотни роли, особено а, Терон. А, аз си давам сметка, че въпреки те да са стилово и визуално антитеза на Wonder Woman, в Ядрото си са много близки, защото показват много, много а, адекватни и силно развити женски образи, независимо дали са положителни или отрицателни женски образи, от една страна, и второ показват в много готин начин а, среда и изграждана среда на едни аутсайдери. Тъй като и гелинята на Черлистерон беше социален и аутсайдер определено. До някаква степен аутсайдер е и Wonder лон, Woman, тъй като тя Хем беше. До някъде, чужда сред, свой, своя, своя сред чужди в, а, на, на Амазонския остров, така беше и в, и в а, Лондон, като отидох. И а, това а, Дженкинс го беше пресъздавал много интересно, много готино и смятам, че за филм, който на нея е първи в такъв мащаб, тя беше се справя много добре, много балансирано време с драмата, личната драма на персонажа и, разбира се, драмата на Европа и на света с войната. И екшена също. И екшена, за който ще си говорим след малко да. Ами, Wonder Woman сигурно се е нещо ново за, за киното, от гледна точка, че имаме женски режисер на, на, голям супергеройски блокбъстър. И като цяло, ам, то не само в киното, и като цяло в поп културата, женските герои о, о, трудно се продават, от скоро са така, стават mm -hmm. по. по а, Мейнстрим, така да, да кажем. Дори самия факт, че за Батман има 30 анимации само за него центрирани, mm. за Супермен има 20 примерно, а за Wonder Woman има една, показва, че като цяло всички тези големи студия се страхуват да инвестират пари в, в женски персонажи, защото никога не се продават да, така добре. но не се продават така добре и не са толкова масови, не защото няма добри истории, няма добър потенциал, защото наистина има нужда от да изграждане на култура в тази посока. И тук е хубаво да кажем, че точно в този смисъл феминизма може да работи адекватно и да покаже не само на момиченца, но и на момченица, нали, истории, които са свързани с тия женски персонажи, с тия женски суперерои, които всъщност са развлекателни истории, които могат, да, очевидно да печелят пари, но могат а, да, да, да бъдат някакси, нали, поп-културно адекватни. И а, филма на, на Дженкинс Wonder Woman е точно правилна, в правилната посока а, върви и вероятно, нали, ще, ще бъде един от многото, които предстоят. Да, сигурно сега очакваме нататък и новата Лара Крофт. Аз няма очаквам много. Ти очакваш. Аз се очаквам, защото тя е базирана по успешната знам, игра, знам, която да. така също има този елемент да. на героя. Очакваме и как беше Мис Марвел на. на... Капитан Марвел. Капитан Марвел, Мис Марвел. М, да, де. М, да. Те са хиляда Марвеловци на, <laughs> на Марвел. <laughs> да. Женски герои със сигурност те първо ще започват да се появяват все повече и повече. Mm -hmm. Имаме и женски супергерой на, на, по телевизията. Супер сериала, който. И много други. Въпреки, че и много не, други. не е. Но супергеройски нямаме много женски, имаме само агент карта на Марвел и Джесика Джонс. Да, но те са от новата вече от последните Да, да, години, но малко и много наложиха сериала доста започват. адекватно и имаше, имаше много добър и като рейтинги, като, като гледания. Uh, но да се върнем на Wonder Роман, защото ще отклони много на мен, това, което също, ужасно много ми допадна във филма, беше, от една страна, имаш лек тон, но филма не е улекотен. Тоест, хумора, който според мен точно не беше марвелски хумор, беше нещо различно, се появяваше в предимно правени моменти с предимно правната функция. Самата героиня, която през цялото време почти на филма, израстваше нали, като години, израстваше като персонаж. А, през цялото време на филма се усеща една такава лека наивност в персонажа, която не беше проява или, или, черта на, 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 на глуповатост, а по-скоро на липсата на достатъчно опит. Нейната добродушност, защото тя беше много добродушен човек всъщност, тя имаше искрено желание да спаси света, въпреки, Избуд... че изби 50 човека във филма, ако е. Еми, смисъл, крачка назад, две напред. А, но тя беше нивна през голяма част от времето, без обаче да прави глупави постъпки и да се държи глупаво. Всъщност, нейната нивност беше от някак детинска, заради това, че тя е аутсайдер и тя идва от един свят, който а, също до някаква степен я гледа с пренебрежение и с така скептицизъм. А, но успя да се. Имаше арка персонажа. Успя в някакъв момент наистина да, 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 да си навакса това нещо и да защити накрая образа на Wonder Woman, когато тя наистина получи някакви инициации нали, при комбинацията на филма, съответно. Нейната наивност наистина силно слечеше във филма, но тя не беше дразнища, беше по-скоро mm -hmm. позитивна. Mm -hmm. Тя, тя, а, може би това идва от самата история във филма, коя, която тя използва, че тя е, е откъсната от човечеството и като цялото обществото. И там може да направим един а, добър контраст с Супермен и Мена Стил, който пък той е, отново е бог, но mm -hmm. той е човек, който е израснал в обществото mm -hmm. и той беше стигнал до момента на, тази, а, на този, а, на това черногледство, което той не, не вярваше, че ще mm -hmm. го приемат и така нататък mm -hmm. и се опитваше да измисли а, как да, как, да, помага без да е в тежест, така нататък, което са неща, които Лонда Роман не набляга на тях. Тя просто иска от добротата си да помогне и това са различен тип настроения дадаха тези значи, Това е, това е вярно наблюдение. Супермен на, на Снайдер беше е бати депресара в много от случаите, аз, той беше оправдан нали, до някакъв степен, при него няма, тя, тя беше много ентусиазирана, тя имаше, имаше няма някакъв... Няма в спомена обаче, ако си спомняш в Батман ви Супермен, там го се появява... За... аз говоря за мен в стил. Но, да, но когато тя се появява след това в настоящето, mm -hmm. нали, защото ние имаме Wonder mm Woman -hmm. в настоящето, тя точно казва си, че а, хората са, не може да им се има доверие mm -hmm. и така нататък, Тоест, при нея имаме този, този прогрес от, а, от този оптимизъм към лек песимизъм, mm -hmm, докато при Супермен започваме с песимизма и може би ще стигнем mm -hmm, към оптимизма. Да, ма той е умрят човек. Nama... Nama, ще видим. <laughs> а, Другото, което е много важно за такъв филм, разбира се това е екшена, защото не може да имаш супергеройски филм без q освен ако това не е неуязвимия, примерно на Шамалан който е много добър супергеройски филм, а, но аз се чудех как, да звучи, ще прозвучи сексистски със сигурност, как жена, която няма експириенс в правенето на такъв а, филм от такъв, такъв, такъв калибър, може да се справи с екшен сцените, с зрелището. И всъщност бях много приятно изненадан, че екшена беше много естетизиран, а, с а, премерени каданси, които наистина показаха много така. Ефирно, ефирно насилие във филма, м не мога да кажа, че ми харесаха общите планове, когато зрелището беше прекалено дигитализирано, но в близките планове, когато имаш а, някаква хореография на боя, когато имаш монтаж, който е много важен за усещането на екшена, смятам, че филмът беше наистина безупречен и ужасно много ми харесва. То си проличава ще в трейлерите, но във филм беше разгърнато страхотно. Със сигурност uh, Дженкинс беше взел, може би, някакви жокери, така да кажем, от снайдъри. Усещаше да. се неговия, неговия mm -hmm. неговото менторство в, да. в някои сцени. Аз бих казал, че бях доста впечатлен, особено от сцената в а, както иначе No Man's Land, точно земята между двете армии, която тя за първи път е за със, mm -hmm. с Костюма и е почва да, да, да. да отбива, нали, Това беше, това и... това беше нейното раждане на екрана. Че... <сълт> нейното е не зачелане не, на за че, не беше при а раждането беше там. Но със сигурност а, цялата хореография на, на сцената беше много добре направена, беше mm -hmm. много удовлетворяваща за гледане и... И като цяло филма мисля, че екшен часта беше много, много, много голям плюс. Беше голям плюс, като изключиме дигиталните там, CGI сцени. В третата част най-малко. Да, и освен това имаше един момент в началото на филма, м, когато Стив Тревър трябваше да избяга от там да. базата на лошите. И имаше един близък план, как той се отдалечава с самолета и беше ужасно бутафорен. Но адски си пролича, че е на син екран правено. Но като изучиме това, повещо, през повечето време филм също беше много адекватен като екшен. Има и нещо друго обаче, което може би пък Снайдер може да вземе малко съвети. Mm -hmm. а, но това е, че имаше сцени на спокойствие между, между екшена. Тоест, е. mm -hmm. Снайдер обича да те бомбардира с много екшен, като, като почне екшена при него 30 минути само шамари се раздават. mm -hmm. при нея в този филм имаше е възможност човек да се поеме дъх и да се надъха за следващата голяма, голяма битка. Да, това беше uh, едновременно за мен и плюс и минус, че на момент имаше една така лека монотонност, uh, едно спадане на емоцията, което беше в повече случаи хубаво. На някои места можеше леко да се съкрати, на някои места можеше и патоса леко да се обере. Но беше по-скоро плюс на филма. ти спомена No Man's Land искам да те питам, какво ти мнението за пънове, които се случват във филма, именно, че думата мен, разбира се, може означава хора, може означава и мъже. И това, че имаше все пак неизбежно, културния прешер го изисква да имаш а, някаква позиция във филма, някакъв коментар по отношение на феминизма. А, как виждаш ти филма по, по тая линия, по линия на коментара към а, взаимоотношенията между половете и еманципацията на, на жената? Ами, за мен лично филма беше толкова добър, че да не ми пука дали героя във филма е жена или мъж, т.е. аз не ги разделям на мъжки супергерои, на женски mm -hmm. супергерои. Аз видях един DC супергерой, който се получи страхотно mm -hmm. на екрана и мисля, че беше много естествено и да ти го казвам много естествено, това, това и на мен не направи впечатление, аз очаквах през цялото време, че ще има някакви укарикатуряване на мъжки образи, хиперболизиране на женски качества. Всички тези неща, които да Ghostbusters, не е още го е защото всичко това го имаше в Ghostbusters. Той беше точно този е проблем на филма, беше, че хумора първо очевидно там не работеше. И второ тази феминизация, екстремна феминизация на филма, изигра лоша шега на филма. В крайна сметка всичките герои там бяха абсолютни дубки, независимо дали са мъже или жени. Жените, защото просто не бяха смешни, мъжете, защото бяха по един много... Не е вдъхновен начин окарикатурени. Според мен а, виждаме и това, че Дженкис много добре се справила като цял и нейния екип се много добре с мъжките персонажи. А, Стив трябва в никакъв случай не се чувства като някакъв... А, който само търчи след богинята да й помага, mm -hmm. или не по никакъв начин не е на заден план. Mm -hmm. Той си има своята част в историята и в изграждането на нейния образ и като цяло на нейното израстване като, като персонаж. И според мен точно това третиране поравно на двата пола и на тяхното партньорство, а, спомага много за. Приемането на този филм. Спомага много за приемането на този филм и би трябвало това да бъде есенцията на феминизма. Наистина да виждаш равенство, а не някакъв реваншизъм, който трябва да се превърне в идеология, какъвто е феминизма на 21 век. И затова ми хареса всъщност, че Тревор ти съвсем точно го определяш като равен на нея изцяло, човек, който имаше собствена мотивация, собствен, собствен характер и а, дори в някакви моменти те влизаха в конфликт, защото всеки имаше идея как трябва да се случат нещата. А, но химията между тях беше очевидна. Много добре си паснаха двамата и дори накрая, когато се случиха някакви там колизии с, с, с тяхната връзка и с техните взаимоотношения в, в финалната част, почти ти пука. Смисъл казвам почти ти пука, защото аз не мога да се разплача на филм като Wonder Woman, но мога да разбера някое 12-13 годишно ХП, което може наистина да се разчувства от тази сцена. Това беше много важно, че за разлика от повечето мъжки супергеройски филми, където имаш а, а, любовен интерес, а, партньор, обикновено този любовна интерес и партньор е в някаква такава периферия и като развитие драматично драматургично, ни като акцент нали, в действието. тук имаше една равнопоставеност, която беше, според мен, много интелигентно поднесена. И това прави чест на филма, че не се опита да получава. Той не беше филм а, с някакъв манифест. И може би това е една от причините, при която, доколкото разбирам, някои феминистки са намразили филма, значи има е смислен, щом са го намразили феминистките. Това, а... Това партньорство, за което си говорим, сигурно се е доста ново за Жана, защото mm. пълно в Марвел нямаме нито един филм, в който мъжките и женски персонажи да са поравни. Пълно Например, в Тор, Тор е бог, който е много близко, близко Именно. като идея е за Мита. Е но, но ам... Дай, е името на актриста. Натали Портман Натали е абсолютно излишна за този филм. И то не само Марвел грешат в тази част, Диси също имат проблеми. Лойс Лен, Лоис в менастил, е кръп. Тя е абсолютно а, попълнение. Mm. Въпреки че е изиграна много добре от Ени hey, Адамс. Адамс, като цяло тя е попълнение към сюжета. Тя не е, не е равна по някакъв начин Съгласна на. Съм на... Да Калел, докато тук това наистина е, Съгласен, ново, да. със със е ново, Но най-важният персонаж във филма, все пак, е образа на Йон Бремнър, шегувам се, Йон Бремнър на всякъде един и същи, макар че меме подразни появата му в началото, защото очаквах същите му нали, клоунадни изпълнения, той е в един момент по-скоро става симпатичен образ. Най-важният герой очевидно Даяна Принс. И Гал Гадот е звездата на филма, тя е звездата и на франчайза в момента, защото тя беше една от най готините неща и в Батман също Супермен, макар там да се появя по-малко, но тя наистина блести в образа. Абсолютно, тя не просто блести, според мен тя, тя ще, когато излезне и Justice League, тя ще бъде една от най-чаканите неща mm -hmm. в този mm -hmm. филм, защото а, всички сме виждали Супермен много пъти, виждали сме Батман, mm -hmm. виждали сме ги флаш, сме го виждали по телевизията така нататък, но, но Wonder Woman със сигурност беше за първи път mm. и, и, и изпълнението на Gal от която в никакъв случай не е някаква Страхотна актриса, но, но беше точно на място. В този филм нейните качества бяха достатъчни, за да пресъздадат героя по начина, по който трябваше съм. да бъде създаден. Абсолютно съм съгласен, да. А, ние в миналото предаване си говорихме за един филм, в който тя участва и е много слаб. Той не е само един, те са няколко пореди, сте бързи яростни. Където тя там е точно това, което да кажем са повечето красиви жени в екшен филми. А, тя е реквизит, тя е красив реквизит, разбира се. Няма някаква особено важна драматургична функция, повечето хора дори са забрали, че тя участва в тази поредица. А, тук тя наистина успява да се разгърни изцяло и въпреки, че тя наистина може да не е най-софистицираната най най актриса на света, за ролята на Даяна Принц беше перфектна. Това е един от най-добрите кастинги в, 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 тия, в, този тип филми. Един от най-оплюваните кастинги, когато беше, а, беше в началото. Когато излезна кастинга, всички а... казаха, Снайдър, ти добре ли си да, модели да, да вземаш, Точно този това това са гръмни. Ама не всички забрави... бяха против този Ама не забравяй, че кастинга. това е вече някаква, някаква, традиция. Всичко... И, и Езер Милър беше оплют за светкайста. Хитледжер беше, беше оплют за Жокера. Бен Афлек имаше петиция срещу Бен Афлек. Това са малумни хора, които нали, нямат личен живот. Ние имаме някакъв личен живот. Маничък. и а, въпреки, че това е много трудно да го докажем преди това, че толкова време си говорим за Wonder Woman. Да. А, може би компенсираме някакви липси, не знам. А, така ти да не навлизаме в детайли. Кажи ми за Арес, какво мислиш? За Арес, еми, защото аз не много аз не хора, мисля много за него по принцип кога да мисля, смисъл този филм а, малко е една стъпка назад от към злодеи mm -hmm. за DC защото DC винаги са били в злодей, а, добри в, mm -hmm. в злодеите и самия факт, че може да цитираме почти един всеки злодей от а, трилогията на The Dark Knight, mm -hmm. от мен в Steel също могат да се скочат стати на Арес, честно казвам не мога да спомня нито една дума, която казва Uh, го поставя така на едно много по-низко стъпало, но смятам, че беше добър избор, защото това трябваше да бъде филма за, за Даяна и за, и за Woman, а не за злодея. И ако имахме прекалено гениален злодей, той ще да, е да засенчи, дръпне, да. да. засенчи, да дръпне светлината от нея, а тя имаше нужда да бъде под прожекторите в този филм. Следващия филм, може би когато uh, Сложат тази чита или някои другите да. злодеи, които са много по-интимни злодеи М -м. за Лондър Роман. Тогава можем да очакваме един малко по-сложен филм от, като отношение за злодеи и герои, М -м. докато тук, в този филм, той злодея през повечето време, въобще не знаеше, че някой го гони. И, и тя, не зна... тя не знаеше кой гони, той не знаеше, да. че, че го гонят. Да. Тоест беше... Те се срещнаха на края на филма и разбраха кой кой, кой се сбиха и преключиха. Той, е цялата... да. той момент беше за мен от по-слабите неща в филма, безспорно, защото филма в последната третина се превръща в ужасно предсказуем блокбастер флик. А, Арес на мен също не ми хареса. От една страна, напълно съм съгласен, че ние не трябва да имаме някакъв, кой знае колко сложен. А, а, на антагонист във филма. А, той обаче концептуално не беше, според мен, окей. А, можеше да се пострелят повече. Той не беше злодей на ниво, злодея от Suicide Squad, на който се му забравяме. Не, е, там беше много зле. По-скоро, според мен... А... Беше, значи, само ще ти кажа, че за мен е и Зод и е, Жокера, не Жокера, Лекс Лутер са далеч по странни различни запомнящи се злодеи. Зод беше доста... Особено, особено Зод, който беше много як като също антипод и антитеза Но на Зод имаше присъствие през целия филм. Така да. и отношенията между Зод и, и Калел бяха лични. Докато mm -hmm. тук Арес и Лондър Нямаха, нямаха отношения като цяло. Те похваля обаче Дейвид Тюлис, защото Дейвид Тюлис е изумителен актьор и е чудовищен актьор всъщност. А, в момента върви Фарго, даже може и вече да е приключил Фарго третия сезон, където той има блестяща роля, А с а, пак много мефистофелски подтекст, подобно на Били Боб Торта на първи сезон на Фарго. Но Тюлис може да бъде, аз обожавам актьори, които могат едновременно да бъдат нали, в някои роли а, благородни, извисени, а, адски добронамерени и то не подправено добронамерено и в следващия филм или проект да ги видиш в някаква роля, която са толкова ниски, толкова а, деградирали морално. И, и, в двата случаи да адски убедително. И той във Фарго, понеже, споменавам го, понеже наистина силно препоръчвам Фарго, гледайте Фарго. Ако не гледате супергеройски филми, гледайте поне Фарго. А, там той прави нещо феноменално и аз като го видях във филма, очаквах, че той може би ще има по-голяма голяма роля от това, което виждаме. Това не ме изненада толкова, просто ми се искаше самия злодей някакси концептуално да бъде малко по-адекватно представен. А какво ще кажем за втория злодей, за доктор Пойзън? Ами доктор Пойзън беше малко червена херинга, зелен хайвер, там както го наричат. В смисъл, ти я виждаш през цялото време, аз очаквах, че тя може накрая да избухне и да бъде, нали, всъщност основен злодей, но тя беше по-скоро марионетка. Ако филма не беше толкова години преди настоящите филми, може би щяхме да видим отново тип като злодея Кросбоунс, тя е горе него в налогната Капитан Америка, който се появява през частите и не е достатъчен за да бъде злодей сам по себе си, но допълва историята. Тя нито ме дразни, нито ми се тами, всъщност ми се тая за нея. Имаш ли любими цитати от филма? Любими цитати от филма, сещам се за разговори им в фотката, която обсъждаха репродуктивните функции на човешкото тяло. Беше много забавно, когато се оказа, че всъщност видиш ли, а, мъжете са за репродукция, жените са за удоволствие. И това оказва жена, нали? А, беше допустим сексизъм, който ме по-скоро ме разсмя, защото показва една гериня, един персонаж, един образ, който просто е от друга култура и разбира се с блъсъка на културите. А и тя все пак е амазонка, някак да знае, че всъщност мъжете могат да бъдат и за удоволствие, надявам се понякога поне. А, това беше по-скоро симпатична вметка в филма. Не ме, ме, ме изразни, но не няма някакви кой знае колко открящи се Аз, мисля, цитата. че имаше два. За мен лично има два цитата, които така много добре а, показват какво е Лондър като, Роман като герой. Mm -hmm. а, един от тях беше, когато майка й, й каза, че ако напусне острова, никога не може да, се, може да не се завърне никога. И тя отвън, нали, че ако я ще бъде, ако остане, т.е. че тя mm -hmm. няма да бъде себе си, ако не иде да mm -hmm. помогне, което е едно от нещата, които правят Лондър Роман, това, което е като герой. Mm -hmm. А второто беше разговора и с, а, с Стив Тревър, което отново връщаме за момента към равенството между тях, когато той каза, а, няма да ти позволя, I can't let you do this, mm -hmm. няма да ти позволя да го направиш, а тя му отвърна с а, това, което прави независимо от, независи от тебе. Независимо от да. Да, което показва така една индивидуалност в персонажа, Да, това е супер. Което лично за мен много ми хареса. Но като цяло нямахме тези а, така, популярни в интернет стати, които може би може да мерим от предните филми на DC, като Жокерски, mm -hmm. Бейнски и така нататък. Mm -hmm. Да, да няма. Аз не съм сигурен, че е нужно да, да, да го има. Важно е филма да бъде консистентен. И според мен през повечето време беше. Аз имах на моменти проблем с динамиката му, тъй като на някои места малко прекалено забавеше, на други прекалено забързваше. А, но не смятам, че филма има кой знае колко излишни минути. Ако се отрежа 2-3, може да е плюс, но не мисля, че трябва да се маха много от филма. Тоест беше малко и много това, което трябва да е. Като каза за излишни минути, смяташ ли, че ще видим директорскът? Не, защото тя самата Дженкинс каза, че филма почти не е урязван. Същност, някъде са намалили някоя друга сцена за, за темпо, но нищо кой знае колко специално. На, а, виж, не, не е филм, на който очаквам реакторска, защото смятам, че този филм не, не беше ощетен от монтажа си, както беше ощетен Батман срещу Супермен и Suicide Squad, които очевидно бяха подобрени, особено Батман срещу Супермен беше подобрен в екстендед версията си. А, така че този не смятам, че толкова много има нужда от това. А, даже тук-таме, може би, ако леко го резна, да дори ще е по-добре. Като цяло, смятам, че беше сравнително а, така пълнокръвен като, като съдържание. Аз също не смятам, че има нужда и дори смятам, че е по-добре да няма, mm. защото иначе диси ще поставят този а, тази последователност да пускат екстендът като пълната версия на всеки един филм, който правят и който казва не ни гледайте филмите в киното, а чакайте да излезат на буре. Прав си, обаче аз много се надявам някой ден на екстендът версия на мен в стил все пак. Може би. И въпреки, че очевидно, ако някой ни издържава през цялото това време, си е дал сметка, че филма ни е хареса, на тебе много ти хареса, на мен беше окей, okay, беше ми приятен, аз не съм във възторг, прекомерен възторг, но смятам, че има е добър и го препоръчвам, особено за да гледане на голям екран. Но аз трябва да чета все пак някакви минуси, които не са толкова свързани с филма, колкото с очакванията, споменатия малко по-рано културен прешер и разбира се с отзивите, защото наскоро, преди там няколко месеца, излезе един, според мен, много разочароващ и наценен филм, казва се Бягай. Който засяга темата за расизма. Иронията че според мен този филм, опитвайки се да не бъде расистски към негрите, се е расистски към белите. А, но отзивите за, за филма бяха толкова безпощадно, странно високи. В Rotten Tomatoes има примерно 99% одобрение, а, че се появи така една, една идея, една хипотеза сред много хора и смятам, че тя е смислена че понякога, като излизат филми, които имат такова социално послание и такава социална мисия, каквато има, да кажем, филма, като, филм като Бягай, а, реакциите би трябвало да са положителни, не заради самия филм, защото някой би се оплащил или притеснил, че може да бъде обвинен в расизъм, ако не хареса, ако не хареса филм, който заклемява расизма. И респективно това, ако го екстраполираме спрямо Wonder Woman, отново отзивите са ужасно одобрителни. Нали, Смятам, че Wonder Woman е много по-добър филм от uh, Бягай. Uh, но също много, много от отзивите сякаш се пазят от това прекалено uh, критично да подходят, за да не бъдат обвинени пък съответно в сексизъм. Тоест uh, .е. има един така, едно така съвремен, съвременно настроение витае в Витае, не само в кинокритиката по принцип, че когато някой е решил, че трябва да, да, да води някаква кауза и да се бори за нея, независимо от начина по който и кому, кому, комуникира тази кауза, той трябва да бъде винаги аплодиран което за мен е голям проблем и той не е толкова културен, той е социален проблем. Това го казвам не за друго, защото не смятам, че Wonder Woman непременно спада в тази категория, но до някаква степен прекомерно високите отзиви може би се дължат и на това. Аз до някъде съм съгласен с теб. А, ще ти кажа, че да, мен това също много ме дразни, когато хората и режисьорите най-вече вкарват някакви неща в филмите, с които знаят, че публиката няма да се осмели да, да, да противоречи и че един вид този филм ще получи високи оценки само защото е пълно филм за хомосексуални mm -hmm. или нещо да, подобно. Също, също не мога, да. А Това са неща, които според мен в фонда Роман бяха доста по-деликатно по намесени, неща, mm -hmm. които не дразнеха mm -hmm. на. А, аз като, като нали, особ, като представител на мъжкия пол не се издразних, че гледам филм с женски супергерои които и, и, говорят за остров, който мразят мъжете, нали? Тоест... Да, те не бих бе... качи мразмените, просто, те... просто бяха култура без мъже. Да, беше направено така доста, доста уважително към, съм към напълно. публиката. Да, съгласен съм. А, това, което ти казваш за много високите оценки, аз смятам също, че има една заблуда, която сайтове като Rotten Tomatoes поставят, защото филма не е получил това, че има 93% днес примерно, в Rotten Tomatoes, не означава, че филма е на нивото на The Dark Knight като качество, mm -hmm. означава, че като цяло масовата публика приема филма положително, да. но ако се прегледат, Оценките на отделните ревюари в този сайт или като цяло mm. в YouTube, навсякъде, оценките са по-скоро okay, 7-8, да, да. добре mm. и като цяло филма се харесва точно защото не разделя. Ако кажем пълно mm. за мен и за теб, може би Батман със Супермен има по-висока оценка чисто като самостоятелен филм, но това не означава, че след хората той е да, толкова абсолютно. масово добре абсолютно. прият. А, напълно съм съгласен. Точно да, това казвам. Аз филма, филма със сигурност не дразнеше и беше наистина деликатно поднесен, този конфликта между половете. Така че аз нямам никаква сериозна аз драма. Мисля, че точно и това е много важно да, да обясним нашите зрители, че когато те вече един филм има така висока оценка, не трябва да отиват с очакването, mm -hmm. че ще гледат Dark Knight 2 mm -hmm. с Wonder Woman или нещо такова, или, или Watchmen, филм, който е много-много някакъв шедьовър за жанра, а просто да. да да разберат, че това е филм, който се харесва от хората, но, но по никакъв начин не, не, не трябва да очакват нещо невероятно. Особено ако живеят в Ливан, защото тия нали, нашите толкова любими мисиомански нендерталци забраниха филма в Ливан, поради проста причина, че Гал Гадот е еврейка. Тоест, освен, освен, нали, потенциалния сексизъм, който те могат да изразят към, мацката, те очевидно са и антисемити, но там разбира се проблемът е по-скоро политически. А, това за Ливан не е изобщо важно. Кур за Ливан. Въпросът е друг, че ти казваш, да, не трябва да отидеш високите очаквания, аз съм съгласен. А, това не е второто комиксово пришествие, със сигурност, просто и много симпатичен, приятен филм и страхотен филм, който персонажът Wonder Woman заслужава. Но, ако аз искам второ комиксово пришествие, аз се надявам Justice League да е комиксово пришествие. Ами, аз се надявам. Ама а... виж какъв, значи, Оги, Ел, Дринов, тук някакви хора ни гледат, също отекчително се прозят. Той погледна много, много скептично, като му го казах. Еми, честно казано, аз имам притеснения за М -м, Justice League. Зари на места на много... Джос Уидън, сблъска между двата стила, на Снайдери и на Уидън. Или? Еми, по-скоро чисто за сега само визуални отрела и с това, което виждам Виждам нещата, които не ми харесаха в, а, в Батман също Супермен. Тези недобре оформени кораби, които не мога да пресениш на кораб ли са на, на какво с някакви странни метални неща mm -hmm. и като цяло отново филма е много тъмен. Нещо, което ми хареса в Wonder Woman беше... А, първата част беше много цветна, много да. жива, втората част беше по-мрачна и си получи така Контрастът контраст. беше страхотен между, защото беше наистина райско, райско място, техния остров беше със страхотна естетика визуална и още страхотна нали, сценография. Изблъсъка с, в Лондон, когато тя се появили в окопите, нали, виждаш наистина усещаш а, разликата не само между културите, а и между, защото това е една друга епоха, в тяхната епоха беше някаква древна епоха реално. И това, това, беше много яко съгласен с теб, че при Justice League това може да е проблем, но ние видяхме трейлъри сравнително в ранен етап на постпродукция. Със сигурност на Justice League и като цяло повечето DC филми се развиват през нощта. Mm. Според мен е един филм, с да е мрачен, не е задължително филма да се развива нощем. А, просто това е нещо, което се случва при тях постоянно и не съм сигурен колко добре, добре ще се получи. А, смятам, че филма ще, ще ще се представи добре от гледна точка, че има герои, които са много интересни в него. Смятам, че хората ще се интересуват много да видят нови Аквамен uh, в Justice League. Разбрахте, да. И се съответно... да видят Флаш, иска да видят Wonder Woman. Според мен Батман uh, е, може би, само едно ниво над Cyborg, като, като а, момент на интерес за хората, защото Батман вече, вече, вече го видяхме. Као Ел ще бъде интересен, защото Луш е мъртъв, пък не. А, но Батман може да проде филма повече от всички останали, наравно с Wonder Woman, тъй като персонажът винаги е бил комерциално успешен. Така че аз съм, аз съм оптимист за самия филм като бокс офис. Вече като съдържание, не знам. Надявам се, че окей. Okay. Надявам се да не е Avengers. Аз не съм фен. Да, да надявам се да Avengers. не е втори Avengers. И първи и втория. Искам да е една малко по. По, ми, само, е, само, да, само, да, само да кажем, че все пак DC измислят Justice League преди Avengers, така че отново курс за Marvel. А, добре, аз, аз, съм, аз съм доволен от това умерено скептичен, по-скоро реалистичен отговор. Имаш нещо важно да добавиш, защото имам чуш, че вече има мъртви зад ефира, да за .е. там в една част, в реалността. За, и за, или за бъдещите филми на DC. По принцип нещо. Не. да разкажеш чака, нещо. Чака, мак как си? Чакай. А, чакай, Аквамен. Я аз чака Ама и... го чакам така умерено. В смисъл. Аз го чакам, просто хр... харесвам на Джеймс Уан последните филми, които съм гледал. Е О, ти харесваш Джеймс Уан. Да. И... ми uh, uh. <laughs> имам... харесват ми The Conjuring. Аз, съ... uh -huh. аз, съм фен, аз съм фен. Uh -huh. и... не, не гледай и... И... и, даже бих много се радвал, ако, ако в мен има малко хора елементи. Според мен Uh, подводни хоррор елементи се получат много добре за този филм и смятам, че DC трябва да разчупят жанровете на филмите, Тоест, нека да, не всеки филм да е екшен, нека примерно Флаж да бъде детективски филм mm -hmm. и да си бъде и детективски филм с свръхестествени елементи нека mm -hmm. Акломен да бъде подводен хоррор, примерно, нека Green с... Lantern да бъде Star wars на DC da, и да. да има различия във филмите нека всички не бъдат а, едно и също. А те имат потенциал за да самоцел, Всеки от тия може да ни стане много различен жанрово. Но те в комикс са си дали са така? Това казвам, точно. точно така. Басман е за в детектив комикс, Супермен е за в акшен комикс. А, грин лантер. а грин лантер ти е космическа опера. А, добре, аз за Лан само да кажа Джеймис Лан, смятам, че той е много компетентен режисьор страшно добре е от занечиска гледна точка си изпипва нещата, но неговите хорори за мен са ужасяващо банални, макар и добре направени. Но той засне бързи и яростни там някаква част, Тоест, той може да прави и голямо кино, може да прави малко по-интимни филми и се надява Аквамен мен да комбинира двете неща и ако има някакви по-мрачни хорор елементи ще е супер. Последен въпрос мен. Какво смяташ за Сайборг и като цяло за бъдещето на този герой и може би собствен филм на Сайборг? Ами смятам, че по-скоро съм песимист. Всичко зависи от развитието на предишните, т.е. на филмите, които предстоят. Cyborg няма да съществуват като филм, ако Aqua, Aquaman и Justice League се провалят, това е ясно. А... за сега той ми е най-малко интересния персонаж. Аз той по принцип и в комиксите не ми е особено интересен. Ами той по принцип в комиксите го няма, защото на него място в Justice League е Маршан Менхънтър. Martian Manhunter Man ти е оригинален член на лигата, но всъщност в новата лига ти е, но Сайборг, ти е Cyborg. Cyborg е най-известен с ролята си в Teen Titans. Той, е, той е по-тинейджърски герой, но това, което аз бях чел, е, че те избират да а, използват Сайборг като цяло за Justice League, е това, че неговата релевантност към комуникации, интернет и тази свръхтехнология, нали, която е до някаква степен mm. в днешното време става все по-свързани и по-мобилни. И за това смятат да а, са решили да вкарат още един технологически герой, по това да вкарат втори извънземен. Това е, това, е, добро оправдание, аз смятам, че го вкарали, защото е черен. А иначе, а иначе относно. Ама той Маршан Менхантър мога да е черен, ако решат. Това Маршан мехата е, не е ли червен? Аз не знам какъв. Той не е ли такъв, той е shape -shifter. А глейса Сайборг за мен беше яг в Flashpoint Paradox. Да. Той беше яка свръзка между стария и новия таймлайн нали, с, с, с Бари Аван, Това беше много готин елемент. Но ужасно много се отклоняваме. Според мен вече нали, не само, че някакви хора са се прозявали, не, се, не, не само, че са умрели след това, си му вече възкръсват за втори живот като зомбита. А, така че да ви оставяме за сега. А, предполагам, че ще ни гостуваш като правим предаване за Justice League. Ще искаш? Ако ме поканеш. Ако си платиш. Добре. Добре. Ще гледаш ли Wonder Woman още веднъж на кино? аз бих е гледал много нея. просто бих я е гледал женичката е много хубава. не бих го гледал, може би, скоро, но бих го гледал пак на кино. Да, смисъл, аз препоръчвам гледане на Wonder Woman на кино за първи път, защото наистина е визуално супер. А, и може и след някакво време бих, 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 повторил, да, със сигурност. А, филм има, има качества. и си забравих а, гениалната идея за закриване. Ай, сега ти ще закриеш. И това беше всичко от да? нас. <сък> <сък> Еми, добре, аре, казваме ви чао с едно много важно уточнение. А, благодарение на Гаснет и на Александра Филмс, това предаване съществува. Булгаснет са е нашите домакини, винаги прекрасни Оги Павлов, когато Лавацки много обичаме. А, Александра Филмс, които бяха така добри да ни на скрининг, да ни дадат тези страхотни тенски. А, и всъщност, благодарение на хора като Оги, Имаме все още дом, където да снимаме, така че това е много важно. Благодарим ти, Оги. Добре, иначе тук е в момент, в който Елфа казва subscribe, лайк, like, дислайк, коментирайте, хейтвайте на воля. А, но не хейтвайте всъщност, защото ако хейтвате, значи сексисти. Така че чао от нас, have fun, бъдете позитивни чао, чао. и гледайте кино. В кино.